Здравейте, приятели! Днес отново се включваме от оръжейен и ловен магазин Black Powder в град Велико Търново. Както знаете, нашият магазин е специализиран в продажбата на преднопълнищи исторически оръжия, модели от преди 1900 година. Тук при нас може да намерите всякакъв вид стандартни ловни оръжия, гладкоцевни, нарезни, супресори, късонарезно оръжие, всякакви аксесуари и продукти, които може да откриете в останалите ловни магазини, пиротехника и всичко за лова. Но при нас може да откриете и някои уникални неща, оръжия, които внасяме по поръчка на клиента, рядки оръжия, такива колекционерски, които неща се откриват много трудно. Но ние успяваме това да го направим благодарение на нашите партньори в цяла Европа. И при нас може да намерите, тук се виждат Уинчестъри, модел 73-та, модел 93-та, оригинали, много редки оръжия, като ето това е един Комблен също, така прословутата пушка на Левски и много други неща, които не може да се открият или се откриват много рядко. Сега бих искал да ви покажа нещо наистина отново уникално, и това е Маузер C96, който сме доставили по поръчка на наш клиент. Накратко ще кажа нещо за този модел. Това е модел, така известен модел Пруски 9, който е в калибър 9 по 19. Както знаете, стандартният калибър, най-популярният калибър на Маузер C96 е 7,63 на 25, докато пруския вариант, като този M1916, е в калибър 9 по 19 Парабелум. Това е едно изключително рядко колекционерско оръжие. Може да видите уникалното състояние, в което се намира. 100% запазена оксидация. От тези модели са произведени около 150 000 бройки, което наистина е много малко. Няма да изнасям лекция за тези пистолети. Те са достатъчно популярни. Използвали се в цял свят, в почти всички армии по света. По време на Октомврийската революция в Русия е изключително популярен Маузер C96, в Италия, Испания, Турция, къде ли не по света се използва. Прословутият атентат срещу югославския крал Александър I е направен с Маузер C96 от българина Владо Черноземски. Така че това оръжие си носи своята огромна популярност. Конкретно този пистолет е доставен, както споменах, по поръчка на наш клиент. Издирали сме го, така издирването отне близо година, за да го намерим в това състояние и да бъде точно в калибър 9 по 19 Парабелум, защото, както споменах, основните, те са се произвеждали в така няколко разновидности като калибри, но най-популярният е 7,63 на 25. Поръчката беше да бъде в перфектно състояние, както този, така че нашият клиент със сигурност ще бъде изключително доволен. Има много клейма, всички пруски клейма,
надписи Waffenfabrik Mauser Оберндорф и всички атрибути, които са си към това оръжие. Надписите са перфектни също, оксидацията е перфектна. Един изключително емблематичен модел. Даже е използван като в Междузвездни войни от Джордж Лукас, като оръжието на Хан Соло, естествено направено доста по-футуристично, но базата е на Маузер C96, пистолета на Хан Соло. Принципно зарежда се с тенекийки. Предварително се нареждат на тенекийката 10 патрона. И се натикват се в магазина. Това е спецификата, нали, няма пълнител. Наистина едно емблематично оръжие. Ами, това беше общо взето, скъпи приятели. Ако и вие желаете някакво специално оръжие по поръчка, което не може да откриете в България или трудно бихте открили, свържете се с нас и ние ще се постараем да изпълним вашата мечта и вашата поръчка. Още две думички за този пистолет. Маузер C96 в калибър 9х19. Тази девятка принципно оказва калибъра, че не е стандартни 7,63/25, защото при зареждане да не се обърка. Нали, достатъчно голяма е девятката в червено, за да се знае какъв е калибърът. Наистина много красиво оръжие. Колкото изглежда внушително, е доста лекичко. И пистолет, който носи наистина огромна световна история след себе си. Това беше за днес всичко от нас. Благодаря ви и до нови срещи!